Вокс чихуахуа. И покрай това горещо време, щем не щем ставаме рано-рано. Нема си работа майка ми да мине тука по едни храсти. Блъскахме се с разни листа. Не смее да ма пусне да не ми се забият разни осили и какво ли не. Но хайде, справихме се с това препятствие и стигнахме до любимия ми парк. Гледаме да се възползваме, докато асфалтът не е много горещ. Така де, на хората им е лесно с чехли, ама аз съм с чувствителни лапички. Ето големи, и тумъкна си той със своите малки сладки лапички. Така като стане съм много щастлив. И той като мен бърза да направи своята сутрешна разходка. Хем да ни огрее малко слънчицето, хем и да не каталясаме от жега. Той миличкия се оглежда за Джери, но тя ще дойде друг път. Обаче това ненормално време е, какво да ви кажа, още в 11 часа е вече жега. Почвам да правя фасони, за да и стане на майка ми ясно, че е време да се прибираме. Да се полежа малко на хладец под климатика. Тя гледа да сготви нещо, а аз усърдно помагам в кухнята. Чакаме да се разходи. Това се случва малко късно, но си заслужава. Така да се разузнавам на дворчето ми е супер. А когато времето се развали, се прибираме вкъщи. Ти чуя да нещо сънува? Как мислите, какво може да сънува едно морско свинче?